Отново сме в центъра на карвинг индустрията, Централна Ява. Сега ще ви покажа поръчката, която бе пусната преди около месец и сега започнаха да изготвят и да издават съответните детайли. Момент. Ето, това са масите. Клиента, виждате къде е в дъното, оглежда готовата вече продукция, която се намира в складане в Централна Ява. Така, стигаме до вратата. Ето, хоп! Виждате зад мен много модели на столове. Повечето от тях са така наречените Dining Chair. Можете да си избирате модел, размер, цвят, материал, абсолютно всичко може да е по вас избор. Най-добрият вариант е да си дизайнвате ви самите стол и да ни го дадете да го изработите. Виждате тук част от поръчката. В момента разопаковат един от столовете, за да можем да го видим и да преценим дали качеството отговаря на това, което ние сме поръчали. На водна основа. And this will be no problem outside. No problem. Raining? Raining, okay? Are you sure? Yeah, maybe. Will be not? Ето е цвет ми къде са. Лекичко така. Той като го води също потъмнява. Yeah. That's it. And the tables. Клиента хареса стола. They just have to be finished with the water base. Сега ще ви покажа изработката на маса от тиково дърво, да видите как се джойнва и за какво качество става въпрос. Виждате как е свързана. За повече стабилност. Разбира се, в контейнера ще бъде разглобена, затова всеки елемент си има номерче и се конектва с съответния елемент. Ето виждате, E5 ще бъде свързано с E5. Това е един от шкафовете по поръчка на клиента отново. Сега ще ви покажа и детайли от него. Oh, this is nice. This is for the bed. Yes. It will be a bed. No, it's like a stairs. Stairs. Ah, like a Yeah, stairs. you can go up if you want. You can put it on the wall. Yeah. This one is black wine. Wow. Wow. Nice. Okay, let me make a photos because wine. yeah, because This a lot is- of winery. This I Call it, yeah. we send to French. Okay. За спатворки само обаче трябва да ремонтират. Сега казаха, че изберат някакъв сайдинг систем за плъзгане. Okay. Защото в нашите ще го усерят, няма да го направят. Да. По-добре тук да го... Спато, нали? Да. Зад мен виждате шкаф за вино. Сега ще ви покажа и детайли.
automatically moving. Automatic sliding. Because some of the sliding doors have some couple above the door. The door